Аз съм Ралица Абрашева и съм специалист по метафизична анатомия ниво 1. Методът на Ивет Роуз за мен отвори врати към една вселенска библиотека с много знания, с много опитност и с прекрасни инструменти за изследване на себе си, които на мен лично ми помогнаха да разбера какво ме възпрепятства, за да взема решение, какво ми пречи, за да предприема някаква промяна и какво ме спира всъщност да изразявам себе си, своята автентичност и да разгръщам потенциала си. Защото много често в живота си ние не предприемаме действие или се страхуваме да направим крачка напред. Това може да бъде изследвано, както и всяко наше емоционално състояние, здравословен или житейски проблем, имат конкретна психосоматика, която ние с помощта на тези прекрасни книги можем да изследваме и да разберем къде се крие причината някъде вътре в нас, какво е преживяването, какви са емоциите, телесните усещания, свързани с него и имаме ли нужда да го пазим все още в себе си или можем да го пуснем, да си тръгне и смело да продължим напред към конкретна промяна или към решаване на конкретен казус. Разбира се, всяко нещо изисква действие от наша страна, но на първо място осъзнаването му, за да можем ние да използваме правилните ресурси, които всеки един от нас притежава, за да разрешим всеки казус или да постигнем всяка една наша мечта. Пробвайте и вие, методът работи наистина много силно, много ефективно и бързо може да постигнете резултати, ако имате смелостта да предприемете промените.